Тръпката. Идва и си отива, кафена оня мотива. Иска жената игрива, телевизора, LG, а часовника календжи. Правят с бандитите много грабежи, от квартала са келеши. Малки я обича, водка със сок да меши. Аз не напазя някои думите, които са ми казвали. С тях са се предпазвали, после момчетата са ги наказвали. Водата е студена, от два дена имам хрема. Ето това получавам болки в корема. Смедих се с челмината, пак загуби в играта. Грата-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 та. Зима не дава, брат се даже предава. Животът ти минава, ей така. Всеки ден искат от чуждата ръка. Тука сме за да се учим, не в чужи схем да душим. Всичко се променя, преди бях с кола. Не с буса, от боя той се вкуса. Пиша текстове, само кът съм с муза. Ходи уникал, гледам от празен по празен. Точно като мозъка ти бе мазен. 27 hours beat.